Здравейте хора, как сте видяли от заглавието, ние сме екипе. Моята колекция от гримове. Те са ми лакови, те новите лакове с новия десер, вие сте го виждали. И тук са ми буйте. Гримовите. Първият ми този гел за подочите, където да те прави по бяло. Той е на Manhattan Cover Stick. Съжалявам за само, но просто така. Следващото е това, че няма марка и няма цена. На някой, ако има цена, ще я покажа. Нали? Значи тези сенки, които някои са ми свършили. Да, нали? Този гланц е на марка Color, като Color Switch, а пък тия сенки нямат марка. Той струваше 5 лева, но 5,50. Ето тук обаче той няма да се вижда, защото вече е скрито. И да, нормално. Тези сенки са на Black, Metal Black. Те също нямат цена, но ето може да ви покажа. Да. Чудо ми след този фондитен, виждам сте ми в нещата ми, които са празните опаковки. Да го показах и си купих такъв нов. Това е на Уенди. Ето. Уенди. Знаете го. Отдолу в коментарите съм видяла, че някой ми е писал: ами да, хубав е, купуваме си ком. И се радвам и друго, защото скоро някои са вече ги използват от моите неща, но както и да е. Няма цена, но както и да е. Следващото нещо ето това гланцче на Роуз. То също балсам за устни, Lip Balm. Той също няма цена. Производителят го е правил. Тук не пише, но е в Aroma Essence ООД България, 61 милиона, Касанлук, улица Васил Левски, булевард 8. И да, слушайте това, ето на света, без цветение. Ето както виждате, нищо, че е така, но всъщност е без цветение, само мирише на розичка. Хилядо червило няма цвят, има цвят, само че няма марка, няма цена. Също съм звълната от това червило. Следващото нещо е безцветен гланц за устни, Fruit и Cross и Sana. Той е 4,8 грама, 12 метра. Той няма цена и е с аромат на дина. Ето. Да. Той е безцветен. Нищо, че е тук е така, защото нали миризмата на дина все пак трябва да е пък. Това смисъл е много обикновен цвет. Следващото червилце е деското ми от такова
Мисля, той не ми е червила глас. 12 метра е. 5,7 милилитра. Няма... Има марка, само че Laume Alvarez Valiha. Но няма цена. Аз го помня, той беше около 5 лева. Или 10, не знам. Да, струваше се, защото бях с напукани устни. Тези два гланца нямаше как да ги сложа, защото те почнат работа. Така. Следващото нещо е ето тая спирала Idol Extreme. Тя не пише, не се нанася розова, или както я виждате на екрана лилава, обаче при мен е розова. Тя е черна, всъщност. И много съм доволна от нея, защото миглите им стават по-тънки и затова. Тя е 12 мл и 6 метра. Имам още една такава, само че синя. А тя не пише синя. Само че тук... Да, същото е. Това червило е на марка Lancome. Ето Париж. От Париж съм си го взела. Ото няма цена. Предполагам. Да. 3,7 мл. И да, няма цена. И колко метра е голям, нали? Следващото червило е това зелен червило. Обожавам го. То е... не пише... смисъл, несигурно носиш като... Странно както и да е, да не забравя. Ето тази четка, много е мека. Съжалявам, че може да я докоснете. Тая качка. Тая четка също е мека за почистване на кожата. Или каквото и да е там. Това няма смисъл да го казвам, защото вече ми е свършило. Трябваше предния клип, но както и да е. Не се сети. Следващото ми спирала е на Dadbig. Тя няма цена, нито колко милилитра, грама или такива неща. Тя е такава. Другите няма да ги показвам, защото ви я показах предния път. Следващото ми спирала е на Beauty in CD. Blacks 2. Blacks. Пише. Ето, значи, пише на някаква черна, значи Blacks означава черна. Така. Следващата спирала пак е черна, Blacks. Няма цена, милилитра, грама, нито марка. Тя е ето такава. Както и да е. Следващото нещо е това пак. Да, и следващото нещо е ето това любим червило. Значи това си го нанасям и стоя 10 секунди, докато изсъхне и след това си нанасям това, защото ако не съм сложила на устите с това този гланц, устите им ще лепнат. Имам още много, обаче ще ви го показвам, няма да го обяснявам, защото нямаме време. Така. Това е уникално. Пробвайте се го. Така. Уните. Такива. И такова. Това беше всичко. Не забравяйте да се абонирате. Thumbs up нагоре и видеоклип. До утре!